няма да кажа нещо, което не се знае, нали, че е емблемата на българския футбол, най-голямата емблема на българския футбол е нормално като кадър на ЦСКА, като най-ярката звезда в армейския клуб, да притежаваме негови така отличия, които е гордо за ЦСКА. Не се не музея на червените за всички отличия. Не се не, има, нали, се говори за нов план тук, нов стадион, тогава вече музея ще ни бъде много по-голям и на ниво, примерно, Порто или Барселона, така че трябва да се направи. Господин Младенов, помня ли ви от това, което се случва с клуба? Не коментирам нищо повече. Не ви ли е тъжно, че друга емблема в историята на ЦСКА Петър Жеков си тръгне и заради вас от клуба? Заради мене, не знам така. Заради пари, които си взел през януари. Айде да не коментираме нищо повече. Му дойде време на всичкото, всичко ще видите документи и ще коментираме какво трябва. Господин Младенов, в този... Довиждане.